Фактите говорят. Анита Мургияни. Живот след смъртта. Вярвате Hello, ли good to see в you. чудеса и в живота след смъртта? Днес ще ви разкажа една необикновена история, от която докторите са изумени и нямат научни обяснения. Това е шокиращият случай на жената, която буквално се върна от отвъдното и се излекува от неизлечим рак, с което опровергала цялото медицинско познание. Анита Мургияни е обикновена жена от индийски произход, живееща в Хонг-Конг. През 2002 година ѝ поставят ужасяващата диагноза рак на лимфните възли. Болестта прогресира бързо, тумори с големината на лимон разяждат тялото ѝ. Теглото ѝ пада под 40 кг. През февруари 2006 година тя изпада в дълбока кома. Лекарите свикват семейството ѝ и с тъга в очите съобщават: нищо повече не можем да направим. Няма надежда. Остават и часове живот. В този момент, когато всички са подготвени да се сбогуват, Анита преживява нещо чудно и необяснимо. Анита разказва, че напусна тялото си и вижда как лекарите се суетят около леглото ѝ, чува шепота и вижда сълзите на семейството си. И се озовава на място, изпълнено със светлина и безкрайна любов. Там, където няма никаква болка, където се чувства обичана, както никога досега. Там среща духа на своя баща и най-голямата си приятелка. Те й казват: още не ти е дошло времето. Имаш мисия на земята. След няколко часа Анита се връща в тялото си и изненадващо за всички се събужда. Но още по-шокиращото предстои. Дни по-късно се случва нещо невероятно. Лекарите са в шок. Туморите, които до вчера са разяждали тялото ѝ, започват да се свиват. А само след няколко месеца ракът е изчезнал напълно. Без операция, без логично медицинско обяснение. Докторите учудени вдигат ramени. Днес Анита е жива и здрава. Тя разказва историята си по целия свят, за да даде надежда на всеки. Дали това е чудо? Дали е доказателство, че животът продължава и след смъртта? Едно е сигурно. Науката все още няма отговор. Абонирайте се за Фактите говорят, защото мистериите започват с истината.